Все още срещам по пътя хора за смени, а се управляваме от оливоврени. Раздават се предприятия като бащиния. Ние и децата ни да им работим ангария. От алчност забравили за Бог, за родина, разграбват не спират през цяла година. Гледаш ги хора, тъй може че да, но са изчадие дяволски за наша беда. Това не са хора от любов родени, а са заченати от зверове хиени. Но зверовете нападат само когато са гладни, а тези не спират и сити, и алчни, и една и целта им. И е доста голяма. Всичко да е тяхно, други да няма. Искат да е тяхно всичко на този свят, ама не разбират, че има и съдба, и грях, че щастието не е само в имоти пари. Това са забравили самите дори, че има бедняци с щастие завети, не могат да го изпитат, са заграбвани заети, че тръгва си гол всеки от този свят, независимо колко е много богат. Това горе не са хора, а сатани, лишават от радост милиони съдби. Но страданието народно, то ще ви убие. В наследство грехът ви не ще се измие. При живия всеки от вас много ще страда. Потомството ви ще ви някъде фада. Затова чуйте и ме разберете. Да грабите вече може да спрете. Всеки от вас да се вразуми. Народът ни велики е, той ще ви прости. Браво!